Да. Здравейте отново. Скица на дамско сако с класически ривери, с закръгления и декоративно-конструктивни шевове през рамени, които в горната си част имат форма, която е съобразена с формата на яката и реверите. Имаме готова конструкция. Красива е, защото е начертана с CAD система и да не беше начертана с CAD система, пак щеше да бъде красива, защото и аз и момичетата тук чертаем красиво, малко време за реклама. От тази конструкция ще отделим детайлите на яката, детайла на задна част и съответно детайлите за централна и странична предна част. За централна и странична предна част, ето, това са детайлите, вече в готов вариант. Отделена е яката, отделена е централна предна част, като имаме трансформация на раменната свивка в контура на декоративно-конструктивния шеф. И нещо, което наистина е много важно да спазваме. Чрез това упражнение не само ще отделим детайлите, не само ще направим трансформация на свивката в декоративно-конструктивен шеф, който вече декоративно-конструктивен шеф вече е изчертан. Но въпросното ъгълче от яката, за което толкова много говорим, че веднъж това миниатюрно ъгълче, което се намира между вратната извивка на предна част и линията на присъединяване на яката към изделието, това миниатюрно ъгълче веднъж трябва да премине към предна част и веднъж да премине към яката. Както е в детайлите, които в момента показвам. Веднъж ъгълчето е преминало към яката, веднъж към предна част. И сега, мили момичета, имате два пъти разпечатка на... Имате разпечатан два пъти тази конструкция. От нея ще отделим задна част, яката и централна и странична предна част. Тоест, вече съм изрязала задна част. Яката също е готова. Сега при мен остава да разделя предна част по контурите на декоративно-конструктивния шеф. Но преди това да покажа, че ъгълчето веднъж съм го оставила към предна част, веднъж към яката. Продължаваме. Срязвам по водещия контур на декоративно-конструктивния шеф. Ето, това е още един пример. Самата форма на декоративно-конструктивния шеф, как над най-изпъкналата част на бюста ние може да дадем форма на декоративно-конструктивния шеф по наш избор, стига, както казах, технолозите да не се сърдят и стига тази форма да можем да я изработим. И така, готова съм с странична предна част, но не напълно. Сега това, което трябва да направя, е да срежа по перпендикуляра, който е спуснат от върха на бюстовата свивка към водещия контур на декоративно-конструктивния шейф и да затворя бюстовата или раменната свивка.
Като съответно, естествено, в нашия случай ще се среже по едното от бедрата на свивката. Срязла съм конструкцията по перпендикуляра, спуснат от върха на рамената свивка до декоративно-конструктивния шеф, до контура на декоративно-конструктивния шеф. Срязвам по едното бедро на свивката. И съответно завъртам, докато затворя свивката в рамото и тя се отвори в една миниатюрна свивка, като миниатюрната свивка няма да я изработваме, а тя ще премине после в надръжка. Вижте сега какъв хубав се получи контура на декоративно-конструктивния шеф вече. Показвам го, за да видим колко добър се е получил. Мога вече да залепя върху листа. Хайде, острилката на Джамбо. Ей, някой да ни реши, че прави реклама на Джамбо. Не, искам да кажа, че аз като уважаваща се себе си лъвица, не само зодия лъв, но и асцендент лъв, предпочитам Ротаринг, Фабер-Кастел и други такива. Залепям предна част. Оп, оп, оп. При вас предна част се получи така, нали? Централна предна част с ъгълчето. След което, момичета, изрязвам странична предна част, като остана да изрежа вторичния контур на странична предна част. Имам се вече централна предна част, странична предна част почти е изрязана. Само остана при мен да изрежа по вторичния контур на декоративно-конструктивния шейф. Съответно, залепя странична предна част. И
Както и вие, така и аз ще реша, че по-нагледно е да залепя яката. Можем да я залепим, като средата на яката е във вертикално направление, но и аз като вас предпочитам да залепя яката, следвайки посоката и от конструиране. По-добре изглежда поне на този примерен модел за детайлите на сакото. Учим конструиране и моделиране на облеклото, а не технология на облеклото в момента и можем да си го позволим. Точно пък наистина по този начин си проличава, че веднъж ъгълчето преминава към яката, веднъж преминава към конструкцията на предна част. А в тази галимация къде се е скрила задна част? Ето къде се е скрила задна част. Ще сложа и нея. Виждате ли цветното колко добре показва детайлите? Стана малък проблем, но много лепило върху пръстите и леко разкъсване на конструкцията, но слава Богу, спасих положението. И, мили момичета, от това получихме ето това. И сега ще дам на пауза и ще потърся в моите материали, които имам, да видите по какъв начин може да трансформираме свивката на задна част, талийната свивка на задна част и раменната свивка на задна част. Минавам на пауза и показвам дамско сако, отново с яка с ривери, но този път риверите са островърхи. И какво искам да покажа на тази конструкция? Че в тази конструкция, освен че предна част е с презраменен шеф, този път класически презраменен шеф, не под форма както предишната конструкция, с презрамен шеф е решено и вталяването на задна част, и не само вталяването на задна част, с презраменен шеф е трансформирана в презрамения шеф раменната свивка на задна част. Виждате ли къде е трансформирана раменната свивка на задна част? Тя буквално е трансформирана в контура на презрамения шеф, като в случая в контура на презрамения шеф се е получила една миниатюрна свивка, остатък от раменната свивка на задна част, като тази свивка, миниатюрна свивка, също ще премине в надръжка. Това е един от начините да премахнем досадната раменна свивка на задна част. Но какво искам да забележим в случая? Защо разстоянието от крайна раменна точка до контура на декоративно-конструктивния шеф на презрамения шеф на предна част е 4 см, а на задна част е 4,25 см? Точно така, защото знаем, че задна част винаги е по-дълга с от половин до 0,75 см. По-скоро не задна част, а рамото на задна част е по-дълго с половин до 0,75 см.
в сравнение с рамото на предна част. И понеже има лека надръжка на рамото на задна част спрямо рамото на предна част, ако искаме през раменния шеф на предна част и през раменния шеф на задна част да съвпаднат, т.е. ние задължително трябва да дадем малко по-голямо разстояние от крайна раменна точка или измерено от вратна извивка, в зависимост от там, откъдето измерваме през раменния шеф на задна част, малко по-голямо разстояние в случая между крайна раменна точка и контура на презраменния шеф за задна част, в сравнение с разстоянието между крайна раменна точка и контура на презраменния шеф за предна част. В моето сако, сега което не се вижда на екран, това условие съм го спазила при вклинената форма на ръкава. Защото ръкава ми е така наречения вклинен ръкав, и за да съвпадне декоративно-конструктивния шеф на вклинената форма на предна част с декоративно-конструктивния шеф на задна част, вече разстоянието по рамото за задна част, измерено от крайна раменна точка, която е част вече от ръкава, е по-голямо в сравнение с това на предна част. Благодаря за вниманието и това беше... преди това да напомним за ъгълчето. Тук даже се личи по-отчетливо. Веднъж ъгълчето около точка 4 отива в яката, веднъж ъгълчето в предна част. Благодаря за вниманието. Приятно конструиране и моделиране.